Ах, моят клас. Защо? Какво ни е на класа? В началото бяхме 20-ма, но както във всяка битка останахме 3-ма. Загубихме 3-ма, исках да кажа. Но това за миг не ни слуми дори. Останахме си приятели добри. И още в 8-ми клас оставихме учителите в захлас. Пред класната често прегрешавахме, но отношенията си бързо оправахме. Бяхме палави, немирни, в глупостите особено много силни. Но щом госпожа Златарска влезне се в час, вкарваше ни в правия път веднага. Да оставим детайлите за сега и да погледнем нещата от другата страна. И да поканим на сцената нашия класен ръководител госпожа Нела Златарска. Както винаги, аз и днес нямам подготвена реч за вас. Но винаги, а днес в още по-голяма степен, думите ми са били искрени и още повече чувствата. Толкова съм щастлива днес да бъда тук с вас и да ви гледам, толкова пораснали, променени и добри. През годините, в които бяхме заедно, аз можех да виждам и да преживявам качествата на душите ви и доброто, с което вие реагирахте така спонтанно. Пожелавам ви да го пазите до края на своя път. Избирайте каузите, в които да се припознавате, не само с разума, а и с сърцето си. Защото само то, сърцето, остава вярно до край на детското в човека. Детето във вас ще бъде онова, което винаги ще се бунтува срещу неправдите в живота, ще иска да разпознава истините в живота. Детето и сърцето са тези, които ще ви пазят винаги и ще ви опазят от подмените, които често ще ви пожелава живота. На всички, които днес завършвате, млади, успешни хора. И специално на моя 12-ти клас. Първо да кажа честито. Това е един от първите големи, сериозни успехи в живота ви. Другото, което смятам за важно да ви кажа днес, това е да не спирате, да мечтаете, да пожелавате най-доброто за себе си, да отдавате всичките си сили по пътя напред и нагоре. И когато така дръзко мечтаете, вие ще видите колко много върхове има покрай вас. Някои от тях са покорени, други чакат точно вас. И колкото по-малко вървени пътища избирате, толкова повече пътищата ще бъдат вашите. Мечтайте смело, вярвайте в себе си, обичайте живота и знайте, че всичко, което си струва да постигнете в живота ви, няма да бъде лесно. Но няма нито една ситуация, която да бъде до край и единствено обективна. И няма нито една ситуация, която да бъде единствено важна. Важното е как преминаваме през ситуациите в живота и какви хора искаме да бъдем. Затова обръщайте се често назад и пожелавам ви искрено да можете да се харесате. Хранете душите си с онази прекрасна радост да дарите добро, дори и тогава, когато не е нужно. Бъдете смели, успешни и добри.
Честито и успявайте! В литературата следвахме доброто като основно послание, за всяко страдание предлагахме състрадание. И беше успешно във всяко наше задание. За нея рядко закъснявахме, но винаги се справяхме. Госпожа Мирова, когато картата извадеше, всички от нас се чудеха и маеха. Какво ли нямаше в тази наша глава? Ах, моя страна, моя България! След това с физиката се захванахме, спряхме да се чудим и да се маем. Разнищихме ги тези вериги потайни, научихме за космоса неща умайни. В физкултурата си бяхме сила. Когато не я ядосахме, госпожа Стефанова беше много мила. А госпожа Данова все търсеше хиксове агли, интервали, така. Някои помагаха в намирането, други изобретяваха групирането, за да избегнем крушения. Научихме, че няма проблеми, а само решения. Винаги готови за работа в екип. В кафенето отсреща бяхме VIP. Пазарувахме с намаление и там търсехме с твоето вдъхновение за подходящо извинение. Нали така, момичета? А нещо да кажеш за силния пол, за късмета е освежен класа с момчета. А за момчетата ни мили, я ги няма, я са се явили. И за толкова години ни веднъж не са се сбили, а задружно всички дискотеки в града са покорили. Имаме си футболисти, пловци дори и шахматисти, танцори, тенисисти, баскетболисти и волейболисти. А бе носят със себе си слава нашата гордост голяма. А за учителите, мили? Едно голямо благодаря, че бяха толкова търпеливи, след контролни, милостиви и на родителски срещи вежливи. А класа не включва кой да е в своята схема. Да не би да имаш предвид нашата еднопартийна система, при която който има да дава, дава, без да взема. Това е себапът в нашата система. Пищови отговори, разпечатки, всякакви тайни пратки. И мисля, че на всички им стана кристално ясно, че 12-ти Г през живота препуска бясно. Госпожо Златарска, сега към вас е нашето обращение. За всички наши грешки поднасяме нашето извинение. Едно огромно благодаря. Скъпи абитюренти, днес трябва да кажем довиждане и на тези, които бяха до нас през тези 5 години. Нашите учители. На вас, скъпи учители, дължим